На 17 марта от 11 часа ще има премиера в на сцената на Кукления театър в Стара Загора. Най-новия спектакъл се казва Умници юнаци по приказки на Елин Пелин. Негов режисьор е Красимир Господинов, негова е драматизацията. Сценографията е на Евелина Савицка, музиката на Георги Генов. Актьорския състав е Яна Шереметова, Тянка Радева и Русица Спасова. Сега ще видите и разговора, който направихме с режисьора на спектакъла Умници юнаци, Красимир Господинов. Както казах, премиерата е на 17 от 11 часа. Заповядайте да гледате този изключително важен, забавен и умен спектакъл, най-новия спектакъл на Кукления театър, и слушайте сега разговорът ни. Преди малко, докато идвах насам, си мислих, че всъщност не е никак лесно да се адаптира Елин Пелин за деца. Колкото и да звучи така леко отстрани, всъщност работата ми изглежда доста трудна като драматургия първоначално, преди да поговорим за режисурата. Като драматургия трябва да сме наясно какво искаме да кажем на публиката и самия литературен материал да го адекватно да го преведем на театрален език, така че да звучи театрално, не литературно. Литературата си е да седнеш, да си четеш, да... но майсторлъка е, както може да се каже, да преведем литературата на театрален език и, разбира се, да е близко до децата, до психиката, до мисленето на децата. Ние, възрастните, за съжаление, сме избягали от това детско мислене, но надявам се ние, куклените актьори, режисьори, да сме запазили това детско в себе си и да сме в услуга на децата. Всъщност, това е много тънкият момент, че големите правите пиесите за деца и би трябвало да сте запазили това детско мислене, да, защото иначе няма как по друг начин те да влязат в света на литературата и на книгите и още на историите и на приказките. Всичко това е адаптация на възрастни. Да, както казах преди малко, трябва да сме близо до децата. И това е много интересно. Колкото повече наблюдаваме децата, толкова повече влизаме в тяхната психика. Аз съм много благодарен, че се занимавам с куклен театър. Държи ни живи и млади. Това ще да питам, как сте съхранили, всъщност как съхранявате това детско мислене? Къде са изворите, всъщност, от които черпите, за да сверявате часовника на възрастния с детския? Само от децата. Децата са най-чистата и най-критичната публика. И ако не сме точни в интерпретацията на литературни материали или на самата игра, ако не сме верни, то децата няма да ни търпят. Тук има още една сложност, ми изглежда, защото Елин Пелин е автор от 20 век. И го адаптирате за децата на 21 век, всъщност. Това е майсторлъка, както се казва. Да, но той си звучи... Той звучи много съвременно. Например, в нашата пиеса «Умници и юнаци». Аз съм събрал две приказки на Елин Пелин. Едната е за тримата глупаци, които хващат мечката, искат да хванат мечката, и другата е, която тримата глупаци искат да напоят върбата. Натежим и готово. Ето ти история на добрина. Глупостта е във всички векове. Тя е съществувала и ще съществува. Това показваме, третираме в нашия спектакъл. А това, което искаме пък да кажем на децата в нашето представление, е, че първо
преди да направят нещо, първо трябва да помислят и след това да го направят. И да не се страхуват от несъществуващи неща, имагинерни, които не ги виждаме, може би ги чуваме, да не ни е страх от невидимите неща. Там има един момент в разказа на Елин Пелин, в който мечката отхапва главата на Омни Гюро. Звучи много страшно. Да, но ние го показваме по много забавен начин. Наистина показва... Няма да издавам. Няма да издавам какво. За гледане е обаче. За гледане, да. Даже е много смешно. Много е забавно, смешно и предполагам, че децата ще реагират по адекватен и ще им интересно. Разкажете ни малко повече за пиесата. Как, кой участва, какъв е екипът? Тук се получава един много интересен момент с две от актрисите, Русица Спасова и Яна Шеремето. 20 години не бяхме заедно, имахме творческа раздяла. С третата актриса, Тянка Радева, имаме непрекъснат творчески контакт. Но специално за двете колежки, Роси и Яна, съм радостен и щастлив, че не са загубили форма. Трябва да попитаме очевидно и тях дали вие сте загубили форма. Е, това тях ще ги питате. Да. Защото е интересно след 20 години кой как се е развил. Има промяна. Има промяна. Надявам се в положителна посока. Кои са авторите на музиката и на сценографията? Сценограф е Евелина Савицка, композитор на много, много добрата музика, много ми харесва, е Георги Генов. Доволни сте от екипа? Много съм доволен и също съм щастлив, че работя с екипа на Кукления театър. Целият състав участваше в изработката и в осъществяването на този проект. Като започнем от ръководството на театъра, през ателиета, музиканти и така целият екип. Лесно се работи в Кукления театър? Лесно се работи, защото си обичаме професията и всички са професионалисти. Какво можем да издадем за публиката преди премиерата? Може би първо да кажем кога е премиерата. Да, премиерата е на 17 март, 11 часа. Таргет е от детски градини до четвърти клас. До четвърти клас. Но има вътре в самата пиеса, има и послания към възрастните. Надявам се, като гледат, идват заедно с децата си, те ще видят и ще чуят, ще се запознаят с тези послания, които са към тях, към големите. Вие казахте в началото някои от тях, като например децата да не вярват на всичко, което... Да, да не се страхуват от несъществуващи страхове, които хората им вкарват в главите допълнително. Много актуална тема. Да, много актуална. Най-лесно да манипулираш един човек и да му така предизвикаш страховете. Да, особено с тези фалшиви новини и така нататък. Същото е да... когато трябва да направим нещо, нека да се подготвим да го направим. Също и да това са темите, които са засегнати в пиеса. Да преценим силите си. Можем ли да го направим? Не можем ли? Много са важни тези неща за децата от сега да им помогнем да ги осъзнаят. Дали могат да свършат дадено нещо и да са подготвени за това нещо.